Православната църква почита памета на свети Пимен Зографски. Той е обявен за покровител на българските художници, иконописци и реставратори. В Силистра малки художници заедно с своите родители се опитват да преборят кризата и да рисуват света такъв, какъвто го виждат. Малките таланти не се плашат от трудностите, с които се сблъскват, и липсата на условия и средства, за да развиват своя потенциал. Как правят това, вижте повече от следващия материал. Това са само част от творбите на малките художници от групата по изобразително изкуство към Центъра за работа с деца в Силистра. Желанието на невръстните таланти е да продадат рисунките си, а парите да инвестират в нови материали, с които да рисуват. Трябват ни още материали, бял ни трябват, цветове, четки. Защо правите тази изложба? За да съберем средства за рисуването. Какво ще си купите с тези парички? Боички и други разни неща. Кризата навсякъде оказва влияние. Помагалата са скъпи, картони, четки и за това. Всяка година деца от клуба печелят награди на различни конкурси, но нямат възможност да отидат да си ги получат, пак заради липсата на средства. Едно е да си получат наградките тук. Друго е да отидат, едните награди ги връчваше посланника на Норвегия. Аз изпратих сина си, който живее в София, да отиде той поне да ги вземе, за да има представител. А имахме 5 наградени деца и не можах да ги заведа. Идеята на организаторите е инициативата да стане традиция и така да се подпомага развитието на малките таланти. А прощапулникът се оказа повече от успех. Само за около час бяха събрани над 400 лева.